Здравейте хора, аз съм Extreme Games и днес ще ви покажа една нова конфигурация. Тя е, според мен, ще можете да играете абсолютно всяка игра на максимална резолюция. Не говорим за такива като GTA 5, Battlefield 5 и тем подобни, ами за досега излезлите. Така както и да е, стига обяснение. CPU-то е AMD най-новото A10 7850K. Както виждате е намалено, защото то по принцип е доста по-скъпо, но темак е намалено. Ще получите памет от 4 гигабайта и AMD Battlefield 4 и екранът Buffer 4. Но за тези, които не си го поръчат от Mac, аз съм добавил и RAM. Ето я. Видеокартата е на MCI с Twin Forza. Тя е Twin Forza 4 R9270X 2408 МБ 256 бита с PCI Express 3.0. Дънната ни карта е F2A55MDS2 на гигабайт. Добра дънна плътка си за нейните се пари. SATA портове, тук Express Style, QFlash, BIOS, UEFI BIOS е. Мисля, че го пише. Ето го UEFI 3D BIOS. Хард дискът съм избрал малко по-скъпчик, 2 терабайта, 7200 оборота в минута, 64 мегабайта кеш, SATA 3. Паметта е на Kingston, 1600 МHz, 1,65 волта. За кутия съм избрал Write Max Hurricane 2 с 2 включени вентилатора. Един USB порт 3.0, един USB порт 2.0 и 2 аудио жака с LED посветка, с LED вентилатори. Обърках се, извинете. И за захранване съм избрал на Cooler Master G600 вата, ATX 2.3. Абсолютно ще си има, даже и за флопи, което мисля, че вече никой не ползва. Но както и да е, общата цена на конфигурацията е 1233 лева и 23 стотинки. Толкова имам 1250 лева. Тя става за стрим, както и в предният ми видеоклип. Също беше подобна, но с по-слаба видеокарта и по-слаб процесор. Сега знам, че някои ще кажат Intel са по-добри и така нататък. Според мен това AMD си е по-добро от Intel, който бях избрал, но от нас беше Intelска, тази AMD. И това от мен. Ако това видео ви е харесало, можете да му дадете палец нагоре. Довиждане! Хвала.